Бургаските езера за мен са извор на живот за птиците. Но същевременно са и така доста критична точка за тях, тъй като се сблъскват с доста опасности. Кадроглавия пеликан не прави изключение. Има доста въздушни електропроводи, които са опасни за тях. Често има незаконен отстрел, безпокойство по местата за хранене. И една от основните дейности, наши дейности, е да въвлечем гражданите, хората, не специалисти, в опазването на този вид. Сигурен съм, че доста хора го харесват. Кадроглавия пеликан е доста интересна птица, но идеята е не само да го харесват, а да се ангажират с опазването му. Това е идеята и на тази група за бързо реагиране. Опитваме се да въвлечем доброволци, които да подпомагат институциите при информирано да подават сигнали или да реагират при проблеми за този красив вид.